Вие искате да защитите кравата, започнали сте това в страната. Защо е необходима защита на кравата в тази страна? Хвърлете светлина върху това. Още от древни времена в санатанската религия и култура върху Гомата, свещената крава, и нейното потомство е имало върховенство. Тамасичните сили нападат Гомата. Опитаха се да навредят на нашата санатанска религия. Нашите риши, като консумираха амрита на Панчгавя от Гомата, достигнаха до святото и възвишено положение и станаха почитани в целия свят. Още от древни времена върху Гомата и нейното потомство се извършват нападения от външни сили. Но хората, които обичат кравите, винаги се стремят да защитават Гомата и нейното потомство, и с този дух вече около 25 години мисията за служба на кравите в Панджаб и различни региони на страната провежда кампания за служба и защита на кравите. В Панджаб и в различни региони на страната проектите за служба на кравите се осъществяват чрез гошали, приюти за крави и чрез служба на кравите. Да живее Господ Рама, да живее Майко Краво, да живее Гопал,